Okej, Rajna, dobry wieczór. Dobry wieczór, Rajna. Eyvah, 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 eyvah. Welcome to Turkey. Dobry wieczór. Dobry wieczór. Dobry wieczór, Benvenuto signorita, come stai? Va bene? Parla lei salvato? Grazie, grazie. Hoş geldin Türkiye'ye. İyi akşamlar, good night. Много се радвам, че тази вечер съм тук с всички вас. Най-сърдечно благодаря за поканата и се надявам с моето присъствие да допринеса към вашето добро настроение. Пожелавам ви много приятни емоции. Танците са безплатни, така че нека се веселим тази вечер. Тук и сега! Нека поредна моя песен звучи за всички присъстващи. Готови ли сме да започваме? Rajna Dance Show! Yeah! Бъди щастлив, с която и да си. Не те виня, напротив, даже знай, прощавам ти. Опитах се, но в мене си никъл, като замързан, сякаш сърцето спрямо само вика. И моли се, да чуеш, бъди щастлив с която и да си. Очаквам си от мен да чуеш, знай, свободен си. Ще лъжа, ако ти кажа, бъди щастлив, не се вини, не се. Виновна си ми много даже.